Честит имен ден, бабо! Да си жива и здрава, много щастлива и всичко най-хубаво. Честит имен ден, бабо! Да си жива и здрава, да си носиш името за здраве и да се случват все хубави неща. Честит имен ден, бабо, да обиколиш целия свят, името ти е да носи здраве. И да си много щастлива. А ти какво е тук на масата? Подаръкът ми от вас. От кой е тази подарък е? Баба, дядо и Тонки. Супер! Я да видим какво има вътре. Давай бързо да видим какво има вътре. Нещо тропа. Нещо тропа. Чакай да махна опаковка. Давай да им какво има вътре, отваряй подаръка да им. Ку-ку. Какво е това, Даки? Това е... Игричка някаква. Да, И друго? Това е бутонки. Бутонки за Дакича. Стоножки. Стоножки. Много ви благодаря, точно това исках. Супер. А това какво е, Данчо? Касичка. Майко, това е да събираш какво вътре? Парички. Откъде? Къде ще ги взимаш? Еми от... Ако ги намеря на земята или ако имам празник. Така, значи ще ги намерим и ще спечелим, ще е много... Да. Годината ще е на спестовна година начакаме. Какво ще кажем сега още веднъж на всички? Благодаря много. Весел празник на всички! Весел празник на всички. Чао! Дайте Чао. чао на всички! Чао! Видите ги? Няма. Чао! Да го има харашка. Вие това знам сега.